Пешеходец загина на автомагистрала Тракия. Участъка на инцидента при 165-я километър е затворен и в двете посоки. 785 са новозаразените с коронавирус през последното денонощие. На този фон недостиг на лекари и интензивни легла в болници в страната. БСП и ДПС внесоха искане за оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева. Какви са аргументите? Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Пешеходец загина тази сутрин на автомагистрала Тракия. Инцидентът е станал при 165-я километър в посока София при разклона за село Ризово. Заради происшествието временно бе преустановено движението по магистралата. С подробностите сега оттам включваме Десислава Петкова. Здравей! Добър ден. Първо да кажа, че вече движението по автомагистрала Тракия в този участък е възстановено. То остана затворено близо 5 часа заради инцидента. Както знаете, заради извършващ се ремонт тук, движението в двете посоки се осъществява само в една лента. Но какво се е случило? Това, което знаем, е, че загиналият 64-годишен мъж е пътувал с свои близки и са спрели автомобила в лентата. Той е тръгнал да пресича, вероятно е искал да стигне в намиращата се от другата страна бензиностанция, когато е връхлетян от автомобил с ловешка регистрация. Мъжът е починал на място, но повече подробности ви предлагам да чуем сега от началникът на КАТ Пътна полиция Стара Загора. На автомагистрала Тракия е във областното лице, което е пресичало северното полуплатно на автомагистралата. Автомобилът е бил спрял тук в страни на банкета до аварийната пътна лента. Лицето е тръгнало да пресича платната за движение, които се намират в тази част на автомагистралата. Виждате по посочване движението предвид в аварийната временна организация на движението. Тепърво ще се изясняват причините, поради които мъжът е тръгнал да пресича. От пътна полиция умоляват шофьорите да бъдат особено внимателни в този участък. Благодаря ти, Десислава Петкова, за поредния пътен инцидент на автомагистрала Тракия. Нов рекорд на новозаразени с коронавирус в България. 785 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 5819 PCR теста. 13,5% от изследваните са заразени. Излекувани са 164 души. Общо 1307 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 64 в интензивни отделения. 8 души са починали през последното денонощие. Само в София 259 души са дали положителни проби. На този фон много болници в страната алармират за проблеми в отделенията, в които се лекуват пациенти с коронавирус. В Благоевград и Шумен не достигат лекарите, които да се грижат за настанените с COVID-19. Една от причините е, че много от медиците от лекуващи се превръщат в пациенти, които на свой ред имат нужда от лечение. А в болницата в Бургас вече са изчерпани интензивните легла. Каква е ситуацията в Благоевград? Ще разберем сега от Йорданка Бакалска. Добър ден! Добър ден. Благоевград се нарежда на трето място в страната по брой заразени с коронавирус. 82-ма са новорегистрираните случаи за последните 24 часа. С нарастването на броя на болните обаче, основният проблем е кой ще ги лекува и ще се грижи за тях. Свободни легла в болниците от областта за сега все още има. Медиците обаче никак не са достатъчни. Във вътрешното отделение на държавната болница в Благоевград, например, където се лекуват пациенти с COVID-19. Има само двама лекари, които са специалисти. Още по-тежка е ситуацията в инфекциозното отделение, където също има настанени пациенти с коронавирус. Вижте в репортажа подробностите. Само един лекар-инфекционист има в инфекциозното отделение в многопрофилната болница в Благоевград. Той се грижи за 16 пациенти с коронавирус. Дай Боже да овладеем ситуацията, но нещата са изключително сериозни. Това трябва да го знае обществеността. Имаме някакъв предел. Освен доктор Лазаров, в отделението работи още един лекар. По думите и за сега успява да се грижат за всички пациенти, но с цената на много усилия.
В момента има 3 свободни легла. Легловия фонд е 22. Имаме и друга патология, която не може да изключим, така че нещата са сериозни, повече от сериозни. 16 души заразени с COVID се лекуват във вътрешно отделение. При нас е наистина много натоварено, защото в цялата област болниците, отделенията в общинските болници са запълнени, идват болни от цялата област. Виждаме, че Благоевград е всеки ден в челната тройка. В отделението работят само 3 лекари. Недостиг има и на медицински сестри. Натоварено е много и при сестринския персонал. Сега ние ще настаняваме болни в Ушинов гърло. Лекарите ще поемеме и тези болни, но за медицинския персонал е натоварено. Там трябва да бъдат назначени поне още 2-3 сестри. За сега и в инфекциозно, и във вътрешно отделение има достатъчно медикаменти и предпазни средства за персонала. Идентични са проблемите и в Шумен, където местната болница е пред затваряне. Инфекциозното отделение е с пациенти извън капацитета. Откриват се COVID сектори и в други отделения. Увеличава се броят на заразените медици. 3 са на интензивно лечение в болницата. Най-тревожното е, че сред пациентите с коронавирус все повече стават самите лекари и медицински специалисти. В болницата са направени всички възможни размествания. Осигурени са места за още пациенти, но няма кой да се грижи за тях. Болницата има нужната апаратура, но не може да бъде използвана без лекари. В първо вътрешно отделение, пак по информация на управителя на болницата, са останали 2 лекари, за медицински сестри да не говоря. За да бъде преодоляна ситуацията, преди дни отново бяха призовани медици от други лечебни заведения от извънболничната помощ да подкрепят колегите си. Броят на болните ще продължава да се увеличава, а болницата е пред затваряне. Казвам го с пълната отговорност. Болницата е пред затваряне и няма да може да приема не само болни с COVID-19, а и болни с други заболявания. Според лекари от други лечебни заведения, командироването на специалисти крие риск, защото инфекцията може да бъде пренесена, а и специализацията на медиците в онкоболниците е друга. Аз съм направил медицински съвет вчера, при който отново апелирах, ако има желаещи, независимо и лекари с други специалности и медицински специалисти, все още няма отговор да има желаещи да работят там. Изход от ситуацията има. Трябва да се увеличат парите за болниците, за да се привлекат пенсионирани медици и студенти от медицинския колеж. Инфекциозното отделение в Бургас е препълнено с пациенти, заразени с коронавирус. Това заявиха от многопрофилната болница в града. Капацитетът на отделението вече е запълнен. Всички легла са взети от пациенти в тежко състояние. Големият брой на заразени с коронавирус затрудни бургаските болници. Капацитетът на инфекциозното отделение от вчера е запълнен, тъй като в него се настаняват болни от целия регион. До тази сутрин са заети на 100%. Това за пациенти в умерено, средно тежко състояние, които се налагат там се лекуват до степен да са с кислородна маска. От здравната инспекция в града са предприели спешни мерки по разкриване на допълнителни 20 легла. Освен това, 2 от отделенията на болницата в Бургас ще бъдат преструктурирани, за да лекуват COVID пациенти. Да бъдат освободени първо общо инфекциозните случаи. Тези, които подлежат на хоспитализация възрастните пациенти, ще бъдат пренасочвани за хоспитализация в Айтос и на мястото на кожно отделение, където също преструктурираме кожно отделение за лечение на инфекциозни случаи за деца. От ръководството на най-голямото лечебно заведение в града се притесняват, че медицинските лица има опасност да напуснат. Дават много измарен труд. Много, много над разрешение под кодекса на труда. 150 часа на година. Това естествено ще затрудни персонала, който и без това е на ръба на силите си, както физически, така и психически. Заради завишения брой болни от коронавирус, едно от лечебните заведения в Бургас е командировало доброволно 5 медицински лица в инфекциозното отделение. Общо практикуващи лекари настояват за изграждане на отделни звена извън кабинетите им, в които те дежурят на ротационен принцип и да приемат пациенти, които искат направление за PCR-тест. Само по този начин, според джипитата, може да се гарантира несмесването на потоците от хора в риск. Предвижда се от началото на месец ноември семейните лекари да могат да издават направление за PCR-тест на своите пациенти при строги критерии, които предстои да се приемат.
Добър ден. От кога има хрема детето? Всеки ден задължително ми се обаждате, за да следим какво е състоянието и детето ще се върне в детската градина тогава, когато преценя, че вече е безопасно за околните. Когато случаят го позволява, доктор Кирил Еленски прави консултации по телефона. Той е категоричен, че ако симптомите не са сериозни, е по-добре пациента да получи болничен лист вместо PCR-тест. И това, че ноя ще се натовари с малко повече болнични, мисля, че е по-малката беля, която бихме могли да трябва да изтърпим. Поне в големите градове има възможност да се обособят отделни места, в които при определен график джипитата да приемат хора с симптоми и съмнения за коронавирус, категоричен е доктор Еленски, който от личен опит е разбрал, че пациентите не спазват изискванията за предварително записване. Не е нормално да влязат двама души, за да си вземат PCR-теста, защото имат хрема, да общуват с още 50-100 човека по коридорите на поликлиниката. Въпреки, че не се чувства добре, Мария Камбурова чака на опашка пред лаборатория, за да си направи PCR-теста, за което ще плати 130 лева. Дистанция не може да се спазва по никакъв начин. Има много болни, хората не искат да дават пари и в този смисъл приветствам идеята джипитата да могат да издават направление. Общо практикуващите лекари пък от сега се притесняват за натиска, на който ще бъдат подложени от пациенти, които настояват да получат направление за PCR-тест. А в деня започва поканата доцент Атанас Мангаров коментира разпространението на заразата от COVID-19. Той смята, че да се правят тестове без да има симптоми не е необходимо. Повод за коментар му е положителният тест на колегата ни Георги Любанов. Той се е оказал положителен, защото се е изследвал. Нали? Но на него му няма нищо. Ако той не се беше изследвал преди два дни, а се беше изследвал след две седмици, той със същия този тест, същия този човек, който също няма никакви симптоми, щеше пак да бъде положителен, само че тогава според разпоредбите на щаба този тест нямаше да има никакво значение. Ние в инфекциозна болница всеки ден си контактуваме с хора, които идват тук, защото имат някакви симптоми. Ние всички всеки ден би трябвало да си правим тестове. Това е абсурдно. И сега към политическите теми. БСП и ДПС внесоха искане за... Няма да се затягат противоепидемичните мерки заради завишения брой на заразени с COVID-19. Това заяви здравния министър Костадин Ангелов след днешното правителствено заседание. Посветният министър Красимир Вълчев посочи, че на този етап не се планира затваряне на училища. С още подробности от заседанието сега включваме Николай Минков. Добър ден! Добър ден! 2 милиона и 100 хиляди лева отпуска правителството към Министерството на здравеопазването, с които да бъдат закупени около 2500 флакона от препарата Ремдесивир за лечение на COVID-19, съобщи здравният министър след днешното правителствено заседание. В момента РЗИ-тата в страната разполагат с 2837 флакона, които ще стигнат за 3 седмици. За сега не се налага затягане на противоепидемичните мерки. Вижте още подробности. Няма да се затварят градове, няма да се поставят КПП-та, няма да се прилагат някакви ограничителни мерки. Трябва да свикнем да живеем с този вирус и да спазваме мерките такива, каквито са разписани, защото те дават и ще дадат най-голяма ефективност. В момента на територията на България в национален мащаб към вчерашна дата имаме 1307 човека, които са настанени в лечебните заведения и 64 са настанени в интензивните структури. Просветният министър Красимир Вълчев заяви от своя страна, че към момента не се налага затваряне на училища и детски градини. В същото време обаче правителството отпусна днес по бюджетите на учебните заведения 14 милиона лева, с които да бъдат закупени 16 000 лаптопа и таблета. Те ще бъдат разпределени за 12 000 ученици и 4 000 учители. Целта е класните стаи да могат да функционират в електронна среда с електронни бележници, електронни дневници. Пак днес правителството даде мандат на български енергиен холдинг да започне преговори с американски енергийни корпорации за възможността те да изградят в АЕЦ Козлодуй на втора площадка 7-ми реактор. Чуйте повече подробности от енергийният министър Теменужка Петкова.
Много е рано да говорим за мощности, много е рано да говорим за гориво, тъй като тук става дума за едно проучване, което трябва да се направи, за да видим как по най-добрият начин бихме могли да помислим в каква посока ще вървим, така че от една страна да гарантираме своята енергийна сигурност, от друга страна да следваме своята политика по диверсификация на енергийните ресурси и от трета страна да постигнем заложените цели в рамките на Европейския съюз за нулева беземисионна енергия до 2050 година. От днешният брифинг след правителственото заседание стана ясно, че утре оперативният щаб ще обясни при какви условия ще бъдат затегнати противоепидемичните мерки. Благодаря ти, Николай Минков, с новините от днешното правителствено заседание. БСП и ДПС внесоха искане за оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева. Според опозицията, Караянчева не успява да доведе премиера Бойко Борисов на парламентарен контрол. Управляващите обвиниха опозицията, че е минала в нелегалност и реди кабинет в сянка. За поредния скандал в Народното събрание включваме сега Александър Марков. Добър ден! Да, здравейте! С 96 подписа и 5 основни мотива БСП и ДПС внесоха искане за оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева. Както ти каза, сред основните ми аргументи е факта, че според тях тя една година не успява да накара премиера Бойко Борисов да се яви на парламентарен контрол. Вместо това, по думите им, той обикаля страната с джипа и раздава пари на данъкоплатците през прозореца. Също така посочиха, че с изказването си, че който не харесва магистралите у нас, може да ходи пеша, тя е накърнила достоинството на институцията на парламента. От ГЕРБ отговориха, че БСП 3 месеца не са участвали в работата на парламента, минали са в нелегалност. И както ти каза, редят кабинет в сянка. Вижте още. Знаете ли от кога премиера Борисов не е идвал на парламентарен контрол? От една година. Позната ли ви е такава практика в някоя европейска държава? Последното му участие в отговор на мой въпрос за Шенген е било на 22 ноември 2019 година. Няма го на промени в кабинета. Няма го на приемане на бюджет, на актуализация на бюджет, на изключително важни въпроси за държавата. Въпреки многократните ни искания да бъде извикан за изслушвания, госпожа Караянчева не може или не иска да осигури присъствието му. 3 месеца бяхте в нелегалност и отсъствахте от заседанията на парламента. Какъв авторитет искате вие да допринесете да се създаде на това Народно събрание, след като опозицията смята, че е ненужна за парламентарната дейност? Какъв авторитет искате да има това събрание, след като в момента не участвате в заседанията на председателския съвет? След като сутрин се криете по аглите на Народното събрание, идвате тук да се регистрирате само за да може да прочетете някоя декларация и да си осигурите надницата за деня. В мотивите сме посочили конкретни нарушения на Конституцията и законите на страната и конкретни факти за неизпълнение на задълженията си като председател на Народното събрание. Освен това, многобройните случаи уронващи авторитета на институцията председател на Народно събрание. На заседанието днес вътрешният министър Христо Терзийски беше извикан, за да даде обяснение защо на 5 октомври ГДБОП и жандармерията са осъществили акция срещу група за разпространение на наркотици, лихварство и рекет, но на погрешен адрес в столицата и вместо това са арестували невинно семейство. От думите му стана ясно, че служебната навигационна система на МВР е дала грешка. От опозицията обаче останаха недоволни от неговите обяснения. Вижте още. Служителите от екип номер 9 са разбрали точния адрес сутринта при проведения инструктаж, поради което са въвели данните в навигационната система на служебен автомобил. При пристигане на място са обезпечили периметъра. По данни на служителите от екипа са въведени коректните данни. В последствие обаче е установено, че вместо в блок 7 екипа е пристигнал на адрес в блок 4 в квартал Левски Г, при което е установено последствие. Към настоящия момент със заповед на директора на главна дирекция борба с организираната
престъпност е разпоредена дисциплинарна проверка за установяване на всички обстоятелства и данни, довели до проникването на горопосочения адрес. Тук не чакахме да чуеме криминалната сводка, която сме слушали няколко пъти по медиите. Очевидно е разбита организирана престъпна група. Въпросът беше да чуем тук от тая трибуна. Това ли е вече новия стил на работа на МВР, да работят с повредени GPS-и, при положение, че имат точно ясно разписани процедури при задържане на лица? Вие изискахте информация, информацията ви беше дадена. Аз лично не бих си позволил, аз ви слушах, не бих си позволил да искам информация преди изобщо да е завършило разследването, което се върши, защото повече от това, което каза министъра, никой от нас не би могъл да получи. Утре би трябвало по правилника на Народното събрание да бъде разгледано искането за оставката на председателя Караянчева. Благодаря ти, Александър Марков, с новините от Народното събрание. Говорителят на главния прокурор Сийка Милева и заместник главния прокурор при Върховната касационна прокуратура направиха изявление по повод предлаганите експертни предложения с промени в НПК. Какви са акцентите, сега ще разберем от Йоана Миланова. Добър ден! Добър ден! Говорителят на главния прокурор съобщи, че според редица социологически проучвания, един от основните проблеми на правосъдието у нас са тромавите процедури. Поради тази причина се правят предложенията за промени. От прокуратурата посочиха, че един от тези проблеми е свързан с прекомерните изисквания и прекалено високите стандарти на доказване. Според прокуратурата, прекомерните спазвания на сегашния ред намаляват шанса за правосъдие, всяко формално нарушение води до негодност на доказателствата. Затова се и предлага не всяко формално нарушение на процеса на събиране на доказателства да е ключово за решението на магистратите, а ключови да са съществените нарушения. Ето и основните акценти на предложенията. Основният акцент на вече внесените експертни предложения е насочен към намаляване на формализма в българския наказателен процес, разширяване на компетентността на военните съдилища и прокуратури и ефективно използване на наличният ресурс от следователи в системата на прокуратурата на Република България. Многократно ние прокурорите сме отбелязвали, че един от основните проблеми на българския наказателен процес е свързан с прекалените изисквания за форма и съдържание на нашия наказателно-процесуален кодекс. Тези предложения за промени се правят след анализ, направен на прокурори, от прокурори на НПК, както и друг сравнителен анализ с практиките в няколко европейски страни. Благодаря ти, Йоана Миланова, с новините от прокуратурата. И отново към коронавируса. Европа затяга мерките в борбата срещу COVID-19. Въвеждат се частични карантини, не са изключени и вечерни часове. Броят на новозаразените се увеличава значително. Световната банка отпуска 12 милиарда долара, които да гарантират, че развиващите се страни ще имат достъп до ваксина срещу COVID-19, когато такава има. От днес в Чехия са затворени учебните заведения, баровата и клубовете. Студентите също минават само на онлайн лекции. Затварят се общежитията. Ресторантите работят при строги правила. Само до 20 часа местно време и предлагат храна само за вкъщи. Новите мерки ще се в сила през следващите 3 седмици. Частична карантина е наложена и в Нидерландия. За поне месец затворени остават кафенета, барове, заведения за хранене. След 2 седмици ще бъде направена ревизия на мерките. От днес в Великобритания действа 3-степената система за защита от COVID-19. Определени са 3 нива на карантина. По-голямата част от страната се намира в най-ниската възможна степен. Днес правителството решава дали да добави нови региони към списъка с местата, където опасността от заразата е по-голяма. Световната здравна организация коментира рекордния брой заразени по света. Трябва да знаем, че това е неравномерна пандемия. Държавите реагират различно и са различно засегнати. Почти 70% от случаите през изминалата седмица са регистрирани в 10 държави и почти половината от новозаразените са само в 3 страни. Очаква се по-късно. Днес президентът на Франция Емануел Макрон да обяви нови карантинни мерки. Според предварителната информация, в най-засегнатите населени места, сред които и Париж, ще бъде въведен вечерен час. В глобален мащаб заразените с коронавирусна инфекция вече са над 38 милиона души. Жертвите на опасния щам над 1 милион. Европейската комисия ще представи днес план за масово саниране на целия сграден фонд в Европейския съюз. Целта е да се намалят вредните емисии, за да се постигне въглеродна неутралност до 2050 година. Според Брюксел, над 1/3 от вредните емисии идват от сградите, много от които се отопляват с изкопаеми горива.
Вълната от масово саниране ще обхване изолацията на сградите, отоплителните и вентилационните системи и по-голямото използване на слънчеви панели. Европейската комисия ще представи днес и стратегия за намаляване на замърсяването на химическата промишленост. И за финал, от 1995 година до сега големият бариерен риф в Австралия е изгубил половината от коралите си. Основната причина – климатичните изменения. Докладът е изготвен от австралийски учени, които изучават рифа и публикуван в престижно научно списание. Повишаването на температурата на морската вода вследствие на човешката дейност са сред най-големите заплахи за коралите. През месец март е регистрирано третото за последните 5 години мащабно избеляване или още обезцветяване на рифа. То се появява, когато коралите са в стрес и водораслите, които им предават специфичния цвят, умират. Пораженията са огромни и все още се изучават. Няма време за губане. Рязко трябва да се намалят количествата вредни газове, предупреждават специалистите. А големият бариерен риф има способността да се възстановява. Това вероятно ще отнеме години, но за да започне, трябва да се ограничат до минимум вредните външни влияния. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!